Stop, look at me right now. Tell me if you like it. Не, чакай, глупости. Jumping the wildest and the most insane. Jumping the wildest and the most insane. Като чуеш толерантност, каква ти е първата асоциация? Толерантността... Първата асоциация. Любов без граници, умение да обичаш, разбираемо, да обичаш себе си на първо място. Защото човек, който опознавайки се, обиква всяка част от себе си, може да обича света във всичките му нюанси, в всичките му проявления. И всъщност толерантността е именно това умение. То е много добър знак за високи светъл дух. А виждал ли си нетолерантни хора? Срещала ли си? Срещала съм нетолерантни хора, разбира се. Това, което в годините се научих да имам като емоция към тях е по-скоро желание да им помогна да бъдат по-щастливи. Защото щастието отключва именно тази светлина, която се изисква, за да умееш и да обичаш и да си толерантен. И всъщност толерантността е един много хубав критерий за степен на цивилизованост на едно общество. Аз знам, че именно с такива проекти и с този интересен начин младите хора да бъдат ангажирани в една такава толкова сериозна, но и всъщност толкова простичка за разбиране тема е много бърз начин ние да вървим по пътя на развитие и съвсем скоро да можем не само през спорт и богатство на културата в миналото, ами и с това, което се случва в момента сега в България, да бъдем много горди. Коя музика е толерантна музика? Толерантна музика? Музика, в която не си слагаш ограничения и не се обременяваш с очакванията на някакви обществени маси. А кой музикален жанр за тебе е най-толерантната музика? Музиката, която най-много облагородява и ти дава най-голяма свобода на мечти и фантазии, за мен е класическата музика, защото от нея тръгва всичко. В този смисъл, ако мога да определя стил музика, който е толерантен, може би това ще е мой избор. Как ще спееш акапелно толерантността? Аз ще кажа, например, аз като чуя така, когато си мислех за това, първото нещо, което ми идваше е Amazing Grace. Пример. Amazing Grace е готино. Аз обаче ще цитирам, макар и нескромно, но с голяма любов, една моя песен, която се казва I Like. Я направих именно заради умението да откриваш и да харесваш живота в най-малките му детайли. Разбира се, и през любовта, защото любовта е всичко, но тя звучи ето така. Stop, look at me right now. Tell me, do you like it? And if you like it, gotta let me know. Want to shout it out, cause I like it. When you like it, makes me lose control. Супер. Ей така. Jumping the wildest and the most insane. Участвал ли си в конкурси? Каква е тръпката да участваш? Участвала съм в конкурси като млад инструменталист. Имам своите награди, първи места и така една гордост останала ми от това време. Аз свирах на пиано и тръпката е много специална, когато намираш смисъл в тая изява и когато средата на изява всъщност е достатъчно богата и можеш да вземеш своите малки уроци от всички, с които се състезавате чрез изкуство. И затова много ми харесва идеята на Репортин. Това е супер, супер яка идея. Поздравявам всички, които седят зад нея. Аз вярвам, че в България има впечатляващо умни и талантливи тинейджери. Съжалявам, че неотдавна навърших 19, иначе щях с удоволствие да участвам в този конкурс. И знам, че такива начинания, такива идеи, които са супер интересни на всеки млад човек и са поднесени по най-атрактивния начин и провокират творчество, мисъл, желание за изява и за състезание в най-градивния начин, са много, много смислени, много специални. Пожелавам на тази идея, понеже всъщност много ми харесва как
каква връзка сте направили между темите миналата година и тази година. Свободата е, тази година толерантността е всъщност свободата и толерантност, и толерантността е свобода. Харесва ми тази линия, поздравявам ви наистина с цялото си сърце. Пожелавам всички участници успех. Нямам търпение да видя всички видеа, които ще се състезават и знам, че това ще ме направи много горда. На добър час! Jumping the wildest and the most insane. Jumping the wildest and the most insane. Това е без дубли. Супер, много ти благодаря. Аз благодаря за Дай петте.